Започваме. Добър ден и добре дошли на нашето събитие, с което приключваме проекта Brace and Protect, по-скоро изграждане на капацитет и препоръки относно уязвими граждани на трети страни, търсещи международна или получили временна закрила. С приключването на този проект, който е финансиран от тъй наречения норвежки фонд, това е специално финансиране от Кралство Норвегия, Лихтенщайн и Исландия, което подпомага в случая България в сферата на вътрешната сигурност да може да предприеме определени стъпки, за да покрие свои приоритети. В нашата заключителна конференция, пресконференция, искаме да кажем, че проектът по наше мнение, премина много добре. Той се фокусира върху една уязвима група, за която не се говори толкова. Това са украинските бежанци, които се намират в България или транситират през България. Ние видяхме, че тази директива, която е доста стара, от 2001 година, всъщност се задейства преди 2 години, точно за тях, тази временна закрила. И виждаме отново, че за втори път Европейската комисия я удължава като времетраене. В проекта бяха развити няколко дейности в различен аспект. Естествено имаше едно сериозно обучение на гранична полиция, миграция, на структурите на Министерство на вътрешните работи, които се занимават с този проблем. Също така от Агенция социална закрила, Агенцията по труда, но имахме една сериозна линия, която отиваше към 2 пилотни общини, Приморско и Поморие. Избрахме ги специално, защото имаше изключително голямо струпване на хора, потърсили и получили временна закрила там, където определен екип разработи местен механизъм за подкрепа и социална интеграция на лицата и семействата от трети държави, търсещи или получили закрила, и проведе едни специфични обучения на място. Аз малко по-късно ще представя ръководителя на екипа от Сдружение Аспекти М, госпожа Руска Бояджиева, която не можа да бъде днес с нас, но ще се включи по видеоплатформата, за да каже няколко думи. Допълнително в края на проекта беше реализиран един анализ на съществуващото законодателство и прилагани политики с оценка на силните страни, слабите страни, проблемите и оформени няколко препоръки, които бяха консултирани с Народното събрание. Днес имаме консултации с Софийска голяма община, за да представим тези заключения, които по-нататъка да бъдат предоставени за приемане или допълване. Надяваме се да бъдем полезни по този начин. Искам да представя сега нашия първи експерт с основната дейност, първата, която започна, господин Иво Желев. Той направи профил на тези хора, за да може да разбереме структурата на тази група, чието проблеми трябваше да бъдат изследвани, за да може да бъдем адекватно насочени обученията свързани с тяхната проблематика. Господин Желев, заповядайте. Благодаря, госпожо Панайотова. Уважаеми гости,
Това беше едно от много интересните проучвания, по които аз съм работил, въпреки че често за медиите, когато няма числа от проведени анкети, т.е. количествени проучвания, така, тези проекти не са чак толкова интересни. Обаче, ние, освен че така, изучавахме и ние правната рамка и по-скоро институционалните взаимодействия, проведохме няколко десетки интервюта от една страна с представители на българските институции, които имат отношение към така, адаптирането и прилагането на механизма за временна закрила от една страна, а от друга за решаване на всички проблеми, свързани с пребиваването на големи съвкупности от бежанци на територията на Република България. А втората група, която обхванахме с дълбочинни интервюта, бяха естествено представители на украинската бежанска общност, намиращи се на територията на нашата страна. Като анализирахме така подробно тази информация, заедно с данните от всички налични до момента статистически и социологически данни, имам предвид от националната статистика, Агенцията за бежанците, МВР, Върховния комисариат за бежанците, проучвания, които са правени на територията на Европейския съюз, но обхващат и България. Открихме някои много интересни специфики на ситуацията в нашата страна в сравнение с съседните и с западноевропейските държави. На първо място ясно съвсем се вижда, че България е една по-скоро транзитна дестинация за украинците. Доколкото към днешна дата сутринта проверих, 180 хиляди души са получили статут на временна закрила, а на територията, по данни на Агенцията за бежанците, на територията на България в момента пребивават около 72 хиляди. Което означава, че те, като една близка и гостоприемна сравнително дестинация, по-лесна може би логистично, идват тук, получават международна закрила и след това напускат към държави, в които може би има по-компактна руско- и украиноязична общност или пък чието социални системи правят пребиваването им за дълъг период от време по-поносимо, по-леко. Най-основният проблем за мен, така и от дистанция на времето, мислейки кое е най-важното като извод от този проект, е това, че България и като държава и нейните институции така са пропуснали да направят нещо много важно, което всъщност така е съвсем ясно записано в закона и подзаконовите нормативни документи. И то е, че при пристигането на един беженец от Украйна на територията на Република България трябвало да бъде направено така нареченото социално интервю, което да свали и систематизира цялата необходима информация, свързана с това какъв е статуса на тези хора, какво е здравословното им състояние, дали сред тях има представители на различни уязвими групи, в това число и тежко болни хора, информация за тяхното образование и квалификация, професиите, които те владеят, езиците, които говорят или могат да ползват, какъв е статуса на децата, които пътуват с тях, имат ли желание те да бъдат обучавани в българската образователна система, на какви доходи разчитат и за колко време могат да им стигнат и така нататък и така нататък. Този съществен пропуск се случва от една страна, защото месеците между февруари и май 2022 година в България се изсипва едно огромно количество хора, което е шок и за системата на сигурността, и за социалната система. И по една или друга причина, така опитвайки се да подслонят и нахранят тези хора в края на зимата, информацията не е снета. Обаче при липсата на тази информация, анализа и адекватните грижи за
групата от бежанци, съвкупността от бежанци няма как да бъде на кой знае колко високо ниво. Оттам следват редица дефицити, които са главно на институционално равнище, големите, така образно казано, дистанцията между точката на приемане и точката на настаняване. Това, че дори останали на територията на България тези бежанци често мигрират, а когато не се установяват трайно на едно място, защото се местят от държавни бази, почивни бази, центрове в един град, в друг град, в собствена квартира и така нататък, няма как те да получат и адекватна социална грижа и помощ. Разбира се, има и много хубави неща, които в България са се случили или не са се случили. Пак казвам, отношението на приемащата общност по думите на самите украински бежанци е много топло. Това, което държавните институции, в частност системата за социално подпомагане, не могат да им предоставят, до голяма степен се върши от неправителствения сектор, който реагира изключително хуманно, а и адекватно и компенсира институционалните дефицити. В крайна сметка едва 4% по данни на Върховния комисариат за бежанците от пребиваващите в България са търсили, но не са получили адекватно медицинска помощ, което е един от най-ниските проценти сред страните от плана за отговор на бежанската криза. И да, другия, според мен, много важен момент е, че имаме много малко непридружени или застрашени деца, което в сравнение с другите държави, но така или иначе през целите тези 2 години броя на непридружените деца не надхвърля 500 и голяма част от тях всъщност са придружени не от родителите си, но от други близки, така, което с голяма степен на вероятност сочи, че те едва ли са бедстващи или заплашени по някакъв начин. За мен голям проблем беше, че не се интегрират на пазара на труда тези хора, а харчат спестявания, които след 2 години най-вероятно свършват. Има още много какво да се направи, има начини липсата на тази информация да бъде компенсирана, но не искам да прекалявам с вашето време и интерес, така че бих приключил до тук. Благодаря ви. Благодаря, господин Желев. Аз искам да кажа, че всичките материали, разработки, доклади, обучителни материали са качени на сайта на проекта, така че в детайли може да се запознаете с това проучване. Сега бих искала да дам думата на госпожа Руска Бояджиева, ако ни чува, от Сдружение Аспекти М, която да каже това, което те направиха на местно ниво, с обученията, с заниманията, които имахте, както и с този интересен местен механизъм, който разработихте специално за ориентация и наистина смятам, че е изключително полезен. Не само за тези 2 пилотни общини, а по принцип. Заповядайте. Благодаря, госпожо Панайотова, колеги, гости на събитието. Да благодаря на първо място за тази възможност, която Сдружение Проспекти М имаше и която беше предоставена от страна на Фондация Европейски институт, защото трябва да кажа, че не само беше важно за нас да покажем известен принос към цялото усилие на проекта, но и трябва да кажа, че част от екипа, преобладаващата, която работи върху местния механизъм и която се занимаваше и с обученията на местно ниво, така в лично и професионално качество бяхме ангажирани и сме ангажирани с работата с бежанците. И за нас беше и предизвикателство и беше важно и в лично качество да допринесем поне частично към подобряване на капацитета и на местно ниво за това как се реагира в подобни ситуации. Да взема повод и от това, което каза господин Желев, свързано с това, че един от големите пропуски
в началото поне на реакцията и на национално, и на местно ниво, както видяхме, беше това, че нямахме достатъчно време и ресурс да направим тази социална, да я наречем, оценка или социално интервю на хората, които влизат и търсят закрила на територията на България. Така смея да се надявам, че с работата, която извършихме на местно ниво, така до някъде успяваме да запълним тази празнота. Това, което успяхме да направим в рамките на тази дейност по проекта и резултата, продукта от това е достъпен на страницата, на интернет страницата на Фондация Европейски институт и всички могат да се запознаят с него. Всъщност с претенциозното име е местен механизъм, но практически това е един информационен ресурс, който ние силно се надяваме, че би могъл да бъде полезен както за представителите на институциите, които работят в системата за закрила, така и до ниво индивидуални експерти, а включително и доброволци и хора, които по някакъв начин попадат в ситуация, ангажират се или подкрепят процеса на посрещане, интеграция и подкрепа за бежанците на територията на България. Разбира се, фокуса, както каза госпожа Панайотова, е върху хората, които са потърсили временна закрила по обясними причини. Това, което ние наричаме местен механизъм, всъщност се състои от няколко части, 4 на брой, които, пак подчертавам, идват в отговор на това да запълнят голямата потребност от информационен ресурс за хората, които са ангажирани в системата за подкрепа и закрила. Нещо, което те заявиха нееднократно и по време на обученията, които правихме в пилотните общини Приморско и Поморие. Така простичко казано, репликата беше защо това не се случи по-рано. Оказа се, че един от големите дефицити на експертите, а и доброволците, които работят в тази система, е именно информацията, поради факта, че за първи път се сблъскваме с такова голямо събитие в контекст на един толкова огромен масов поток от хора, търсещи закрила. И разбира се, извън професионализма и експертизата на хората, които са ангажирани в системата за социална закрила, това е един огромен шок, както каза и господин Желев, както за системата, така и за експертите на индивидуално ниво. В рамките на механизма всъщност бяха разработени няколко, документа или поддокумента, един от които е анализ на контекста с фокус върху тези две целеви общини по обясними причини. Вече госпожа Панайотова спомена защо избора ни така спря върху тези две общини. На своеобразен документален разказ, което е също много ценно, за това какво се случи през 2022 година, а и може да се каже първите 9 месеца на 2023 година в тези две общини. Обичайно се твърди клишето, че градовете са тези, които са на фронта и посрещат всички основни предизвикателства на нашето съвремие. Мисля, че този документален разказ за това какво направиха градовете, как се мобилизираха общините, какъв беше приноса на всички основни заинтересовани страни, неподозирани такива, даже в много от случаите, по време на масовото навлизане на хора, търсещи закрила. И това е изключително ценно, защото мисля, успяхме да съберем на едно място както експертните оценки за това какво се случи, така и разказите от първо лице на хората, които пряко участваха, така и статистиката, доколкото тя е налична на местно и на регионално ниво. Втората част от местния механизъм, разбира се, е едно предложение за това как би могла да се подобри координацията на местно ниво в подобни ситуации, също в отговор на един от големите дефицити, които всички ние, които работихме на терен, особено в първите месеци на кризата, станахме свидетели и изпитахме на гърба си, именно координацията между различните институции и организации и хора, ангажирани с подкрепата към бежанците, беше от ключово значение и смея да твърдя, тя в много голяма степен се налаждаше в хода на събитията и се реагираше интуитивно,
опитахме се в местния механизъм да предложим един по-структуриран подход, който се надяваме, че ще помогне на общините да в бъдещи такива ситуации да успяват да провеждат своите процеси и взаимодействия далеч по-добре. На трето място идва един документ, който ние наричаме обучение по социална ориентация. Също едно предложение, което включва един модел за обучение на хора, търсещи закрила, по отношение на начина, по който работи приемащата държава, начина, по който реагират институциите, всичко това, което гарантира законодателството като техни права, това, което те биха могли да направят като лично усилие, за да се интегрират в приемащата ги държава, защото всички сме наясно, че самия процес на интеграция е изключително двустранен. Той изисква усилия както от страна на човека търсещ или семейство търсещо закрила, така и от страна на институциите и общността, която ги приема. Подобно усилие отново, този модел идва отново в отговор на нещо, което регистрирахме и на терен по време на работата си с бежанците, а именно липсата на информация, и то не само информация, но и достъпна и поднесена по подходящ начин информация, която да позволи на тези хора, търсещи закрила, които се намират в, може би, един от най-уязвимите моменти от своя житейски път, да се ориентират достатъчно добре на време, адекватно, за да посрещнат своите първоначални, пък и последващи нужди. И не на последно място трябва да кажа, че разработихме и един документ, който се надяваме, че ще бъде изключително в помощ на хората, които работят с лицата и семействата, търсещи закрила. Това са насоките за оценка на уязвимостта, отново свързано с тази абсолютно задължителна първоначална реакция от страна на приемащата държава да направи една оценка на статуса на лицата и на семействата, които търсят закрила, за да може да постави една много добра основа на бъдещото планиране и съответна реакция на техните потребности. Тук основното послание в тези насоки за оценка на уязвимостта са, че не е ново понятие оценката на риска и уязвимостта. Важното тук обаче е да кажем, че не само личностните характеристики, семейното положение и социалния статус на хората, които търсят закрила, е от значение. Важно е тази оценка да се прави в контекста на приемащата държава и на всички онези механизми и инструменти, които тя притежава и които са в действие и са активни, за да гарантират правата на тези хора, търсещи закрила и в бъдеще. Тоест един по-комплексен подход. Надяваме се наистина, че към тези материали, които разработихме, ще проявят интерес всички от тези хора и експерти, ангажирани не само в държавните и местните институции, но и неправителствения сектор, който, както вече стана ясно, изигра и една от значителните роли в процеса на посрещане на бежанските потоци. Много благодаря. Разбира се, съм на разположение за въпроси. Пак да кажа, че ресурсът информационен е достъпен на страницата на Фондация Европейски институт. Благодаря, госпожо Кмет. Благодаря, госпожо Бояджиева. Аз искам да продължиме тук са двама от експертите, които участваха в нашите 8 на брой двудневни обучения. Както споменах, ние обучихме повече от 200 души от различни структури на Министерство на вътрешните работи, най-вече миграция и гранична полиция, но имаше и от националната полиция, от различните областни дирекции. И искам да дам думата на госпожа Василева Антоанета, която е вице-президент на Грета. Грета е групата към Съвета на Европа, която се занимава с борбата срещу трафика на хора, тъй като ние вмъкнахме един обучителен модул, специализирано насочен към тази възможност. До сега виждахме, че това е голяма липса в обученията, които ние сме провеждали. Заповядайте.
Благодаря ви, госпожо Панаятова. Да, откровено казано, една от големите уязвимости на мигрантите, на търсещите закрила и специфично украинските бежанци е към това да бъдат жертви на трафик с цел трудова експлоатация, сексуална експлоатация и всякакъв вид злоупотреби, свързани с това техните права да бъдат нарушавани. Бих искала да кажа, че тези обучения, изобщо проекта беше изключително навременен, защото България преди 3 години беше критикувана от експертната група за противодействие на трафика на хора за това, че не взима необходимите мерки да идентифицира жертви на трафик в групата на мигрантите и на търсещите убежище. Ние сме от малкото страни, да не кажа единици, в които нямаме нито една идентифицирана жертва, а в същото време България е, както знаете, страна, през която преминават огромни потоци от мигранти, включително и нелегални. Така че беше изключително важно да се повиши капацитета на всички, които поканихме. Сред тези, които бяха поканени, освен тези, които госпожа Панайотова сподели, имаше включително и хора от социално подпомагане и от Агенция по труда. Защо беше важно? Защото две неща, които ние ги знаехме, излезнаха от предварителните запитвани анкети и станаха ясни по време на обучението, е, че на първо място липсва сетивност и информираност от всички служители, които присъстваха на обученията за това, че украински бежанци или мигранти могат да станат жертви на трафик. Как и защо се случва? Това беше доста, как да кажа, за тях трудна концепция да възприемат, защото имат една много така фиксирана, бих казала, гледна точка за това мигрантите и търсещите убежище, каква група са за тях. Което някъде е разбираемо, но България от години има много сериозно законодателство за борба с трафика на хора. Знаете, специалният закон за борба с трафика на хора, национална комисия, която вече 18 години работи активно. И другото, което ми направи силно впечатление и даже ще ви дам така пример, за да ви покажа за какъв тип липса на информираност говорим, не знаят хората, дори тези, които са имали някакво съмнение, че говорят с потенциална жертва на трафик, не знаят към кого да се обърнат и не знаят какво да направят. Това беше доста впечатляващо. От един граничен полицай ми каза в рамките на обучението, че той е видял, че дадено лице е най-вероятно жертва на трафик, защото отговарял на индикаторите, но понеже не знаел кой и как може да му помогне, изобщо не обърнал внимание и не подал информацията по-нататък. Нещо друго, което също ми направи впечатление е, че примерно един служител от агенция Бюрото по труда беше намерил работа на украинска жена в един хотел и всъщност един месец по-късно тази жена се връща при него и казва: не ми плащат, не получавам парите, които трябва да получавам по договор. Работя много повече, отколкото по договор трябва да работя. И всъщност, когато аз го попитах: добре, вие какво направихте? Как подкрепихте тази жена? И той ми отговори: ами аз какво мога да направя, освен да й потърся друга работа. Тоест, този служител изобщо не е бил запознат с това, че има механизъм за насочване на жертви на трафик, че има национална комисия и в района, в който правихме обученията, има 2 местни комисии, които биха могли веднага да подкрепят съответната жена. И всъщност тази жена, вероятно и много други такива, са останали неподкрепени, когато е имало ясни сигнали, че са били жертва на в случая трудова експлоатация. Много е важно, че тези обучения се случиха, защото мисля, че в резултат на усилията, което направихме колегите, вече имаме една сериозна група от хора, които са мултидисциплинарно обучени и са много по-сетивни към това, че хора, с които те се срещат, мигранти, нелегални мигранти, включително бежанци, могат да бъдат и стават много често жертви на трафик по пътя, по който мигрират. България е транзит по пътя им, но за съжаление те стават жертва и в рамките на страната на такива експлоатации. И на последно място искам да кажа, че
Предстои четвърти оценъчен кръг за България тази година от Съвета на Европа. В края на годината мои колеги ще дойдат и ще мониторират България и това ще бъде една от темите, които ще бъде с огромен фокус. Как България извършва превенция и идентифицира жертви на трафик в уязвимите общности, една от които, разбира се, са мигрантите и украинските бежанци. И затова е много важно, че този проект се случи и се надявам, че той ще покаже в много скоро резултати, ефект в контекста на конкретни жертви, идентифицирани от тази група. Благодаря ви. Благодаря. Сега ще дам думата накратко на господин Шаренков, защото виждам, че времето напредва. Само няколко акцента. Господин Шаренков е юрист, консултант в сферата на миграцията и така ще няколко думи във връзка с констатираните пропуски, които имаха обучаемите и това, което бихме искали да видим. Наистина, темата с гражданите на Украйна е доста специфична и тя дойде от това най-вече, защото те получиха временна закрила. Временната закрила от гледна точка на директивата е групова закрила. И по това тя основно се различава от международната закрила, която включва съответно статут на бежанец и хуманитарна закрила. И от тук идват на практика правните проблеми, поради това, че всички сме наясно, че украинските граждани отговарят на всички изисквания да получат бежански статут, но факта, че те бяха приети на базата на задействаната директива 55, временната закрила, им даде на всички право да получат един специфичен статут. И така, на базата на този специфичен статут, гражданите на Украйна получиха временна закрила и същевременно на всички не им беше даден достъп да кандидатстват за международна закрила, която дава възможност да получат хуманитарен статут или статут на бежанец. И това е проблем, който е идентифициран в директивата, макар че директивата казва накратко, да, държавите членки трябва да дават възможност да се кандидатства за международна закрила, но тази възможност към момента не се идентифицира в националното законодателство. Напротив, българският закон казва, че временната закрила е пречка да се предостави международна закрила, т.е. трябва да се приключи статута на временна закрила, който, както споделих, е групов, и след това да се премине към международна закрила, която вече е процедура за индивидуална оценка на всеки, който кандидатства за такава процедура. И така смесването на двата вида закрила към настоящия момент е недопустимо и юридически гражданите на Украйна не могат да кандидатстват за международна закрила, докато съществува временната закрила. Същевременно българския национален закон, Закона за бежанците, не дава правна възможност на гражданите на Украйна да се откажат от временната закрила и след това да кандидатстват за международна закрила, които ги поставя в една доста деликатна ситуация. Тази позиция се подкрепя и от Върховния административен съд, който безусловно при това действащо законодателство приема, че смесването на двата вида закрила, временна и международна, е недопустимо. И така гражданите на Украйна се оказаха в една ситуация, в която не могат да се откажат от временната закрила, защото тя им е предоставена по силата на директивата и същевременно не могат да кандидатстват за международна закрила.
и с едно изречение да каже какъв е изхода от тази специфична правна ситуация. Трябва да бъдем гъвкави. Единственият изход е българският законодател да даде възможност или гражданите на Украйна да получат право да се отказват от статут на временна закрила и да си отворят вратата към международна закрила, или законодателно да се даде възможност лица с статут на временна закрила да имат право за кандидатстване за международна закрила. Но това, както каза и госпожа Панайотова, темата вече е представена и в Народното събрание и ние очакваме законодателя да избере кой подход ще приложи, за да може гражданите на Украйна да получат това, което очакват да получат на територията на България. Защото аз лично не споделям, че ако се даде такава възможност на гражданите на Украйна, ще се натовари системата за убежище. Ами във всеки един момент, в който свърши войната в Украйна, тези лица ще имат право да кандидатстват за убежище, т.е. отлагането на проблема нито го прави по-лесен, нито по-бързо решим. Това е. Благодаря, господин Шаренков. И сега накрая искам да дам думата, но накрая не по важност. Разбира се, е няколко думи за нашия анализ, който беше направен от доцент Видолов, наш външен експерт, с тези препоръки най-вече, които отправяме и бихме искали да бъдат чути както на национално ниво, така и в местната власт. Мерси. Благодаря ви, госпожо Панайотова. Анализът, който извършихме в рамките на проекта, е свързан с цялостното законодателство, което урежда статута на лицата, които и се ползват от временна закрила. Разбира се, това е пречупено през фокуса на директивата за временната закрила, която, както казаха и колегите, за първи път беше задействана в рамките на Европейския съюз. Целта на нашия анализ беше да открием доколко текстовете изобщо разпоредбите на директивата са транспонирани в българското законодателство, до каква степен те се прилагат, има ли нужда да бъдат подобрени. Също така обсъдихме и разгледахме въпроса с стратегическата рамка и водещите документи, уреждащи политиката в областта на временната закрила. Аз няма да се спирам по-задълбочено по тази тема, тъй като самия доклад е качен и на страницата на Европейския институт. Проведохме консултации, включително и с народни представители в Народното събрание по нашите предложения. Това, което мога обаче да систематизирам и да обобщя, е, че нашето законодателство в голяма степен отговаря на духа и на идеите, които са намерили място в директивата за връщането, за временната закрила. Разбира се, тук има и някои неща, които биха могли да бъдат подобрени. В рамките на изследването разгледахме няколко групи права, с които се ползват лицата, получили временна закрила: правото на труд, правото на здравно осигуряване, правото на социална закрила, правото на обучение. Този пакет от права всъщност урежда цялостния статут и дава възможност на хората, които се ползват от статута на временна закрила, да бъдат пълноценни в своя живот, да го изграждат, да съществуват, така че да преодолеят всички тези незгоди, които са ги накарали да дойдат в нашата страна. Тук, когато обсъждахме и разглеждахме цялата тази правна рамка, може би най-основният извод, до който стигнахме, е, че законодателството, пък и директивата залага на това, че временната закрила е временна, т.е. тя е краткосрочна. Но както ни показва живия живот и ситуацията, хората с временна закрила вече повече от 2 години се намират в този статут и разглеждайки и сравнявайки статута на лицата, които са с временна закрила и тези, които се ползват от международна закрила, забелязваме, че тези с временна закрила имат по-ограничен кръг от права, които биха могли да упражняват, макар че реално се получава така те да
пребивават в нашата страна един продължителен период от време. В тази връзка, анализирайки законодателството, направихме и редица предложения, които да дадат възможност статута на лицата с временна закрила и тези с международна закрила до голяма степен да бъдат уеднаквени, тъй като макар и разделени по основание техните статути, тези лица имат еднаква нужда от помощ и съдействие от страна на държавата. В тази връзка няма да ви представям по-подробно нашите предложения. Само може би ще дам пример с правото на обучение. Самата директива изисква всяка от приемащите държави да осигури правото на професионално обучение на лицата, които се ползват с този статут. Като на също така дава възможност по преценка на страната да осигури и достъп до общата образователна система. В нашето законодателство е предвидено, че лицата, които са с временен статут, могат да участват в различни курсове за професионално обучение. Но общата образователна система, особено за тези, които са над 18 години, не е отворена. И тук едно от нашите предложения в тази насока е свързано с правото на достъп до обучение в университетите. Лицата, които се ползват с международна закрила, имат право на достъп до висшето образование, но тези с временна закрила нямат. И тук да речем едно от нашите предложения. Това всъщност е и в интереси на самите университети, които нееднократно са казвали, че те имат готовност да обучават лица, украински бежанци. Ние даваме пример с украинските бежанци, но следва да имаме в предвид, че тази нормативна уредба може да се ползва по-нататък и в други подобни случаи. Така че отварянето на университетите за обучение на лицата с временна закрила също е една мярка, която би дала възможност и да обезпечи тяхното присъствие и така пълноценно участие в социалния и икономическия живот в страната. Това е от мен. Ако имате въпроси, съм готов да отговарям предвид напредналото време. Благодаря ви. Благодаря и аз. Има ли някакви въпроси? В заключение искам да кажа, че наистина това, което споменах и в началото, това беше много интересен проект, интересен и за нас, с доста предизвикателства, защото групата, която е обследвана, е малко по-различна от традиционната политика, която имаме към другите мигрантски групи. И най-голямото съжаление това е, че не успяхме тези 180 хиляди души да бъдат повечето от тях съдържани тук в България, за да намерят място на то липсващ с все повече липса на хора, пазар на труда. Ние виждаме, че това бяха обучени хора, грамотни хора с определени квалификации. И за мен това е най-жалката констатация, която видях на практика, че се случи. Благодаря на всички, които бяхте тук. Само един въпрос, ако може. Елена Николова, Българска телеграфна агенция. Споменахте, че е проблем липсата на информация по отношение на самия социален и здравен статус на бежанците. Съответно, към професор Желев, какви са начините тази информация да бъде така придобита и всъщност какво ще промени това към настоящия момент? Понеже това са хора, които вече 2 години пребивават на територията на страната. Благодаря. От една страна, благодаря ви за въпроса. Не съм професор, но се поласках. Не, нищо. Нищо, за съжаление. От една страна, ако имаме тази информация, ние можем да им помагаме по-адекватно. Вие вероятно знаете, че на база на статута, който те имат, макар и не огромна помощ, но всички те са получавали абсолютно на равна база определени пари, ваучерната схема и така нататък. Много добре знаете реакциите в обществото по повод някакви хора с дразнещо поведение и демонстриран материален статус, които със сигурност не са се нуждаели от 100 лева и така нататък от нашата държава. Тоест тези, които действително са имали нужда, можеха да бъдат подпомогнати много повече, а другите можеха да минат и без стотени лева.
По отношение на социалните услуги, които се предоставят на хора в уязвимо положение, на деца и така нататък, можеше грижата за тях и услугите да бъдат профилирани спрямо техните потребности, ако ги знаехме. На въпроса как би могло да се компенсира липсата на информация, макар че съм социолог, тук точно защото съм социолог, ще кажа едно социологическо решение, което изглежда много очевидно. Ако ние имаме 72 000 души в страната по-настоящем, а това не се съмняваме, защото това са данни в крайна сметка на МВР, ние бихме могли да направим на база на една много хубава балансирана, достатъчно голяма извадка. Тази анкета постфактум, да, не сред всички 72 000, но ако направим примерно 3-4 хиляди социални интервюта, с голяма степен на вероятност и точност на оценката, тази картина ще важи за цялата целева група от украинци на територията на България. Да, не е същото като да бъде изчерпателно с всеки, който влезе, но на 90% върши работа. Благодаря ви.